Здравейте, приятели! Добро утро! Днес ще си поговоря с вас за някои доста интересни неща за един човек. Всеки познава човека като разумно същество, което може да учи, да взима решения и всеки ден да прави нещо ново. Може едно и също нещо да правите, но това не го променя от човек. Можем да кажем, че човекът е личност, а не индивид. Каква е разликата между индивид и личност? Индивидът е представител на биологичния вид, който има съзнание за своите физиологични нужди, да хапва, да спи, да се разхожда, докато личността може да се развива, да мисли и има съзнание за своите цели в бъдеще, целите си в момента и се ръководи от много важни ценности. Това е разликата между индивида и личността и ние хората постепенно се формираме като личности. В началото се раждаме като индивиди, но с времето всеки се превръща в нещо висше, в висше същество, наречено личност, със собствени характеристики и така нататък. Днес искам да ви разкажа за различните етапи от човешкия живот. Първо, всеки знае, че детето се ражда и започва своя живот от малко бебенце. То постепенно се развива с помощта на майка си и на баща си и не се дели от тях, но на 2-3 годишна възраст то постепенно започва да усеща себе си като нещо отделно, т.е. че не живее вътре в майката, а че е нещо със свой живот, със свое начинание, така да се каже, и започва да изгражда постепенно своите навици. Детето тръгва на ясла и там започват също да го обучават, как да държи лъжичката, на най-различни дребни неща, които детето все още не знае. След това в детската градина, там се натрупват все повече и повече умения. Там 3-та и 4-та група вече започват да ги обучават да смятат, да познават буквите. И това са отново нови етапи на човешкото развитие. Така човек придобива много повече знания, които не е имал, когато е бил на 3 месеца. Но най-важният период за мен е училищната възраст. Там не е още от първи клас, но от 4-5 клас човека вече започва сам да усеща себе си и сам да си прави цели за в бъдеще. Какъв иска да стане, може би разбира по-късно, но започват съзнателните мисли, разсъждението, логиката се развива много силно. Лично аз съм развила логиката на 12 години. И започва да връзвам много неща в живота си.